Добро утро отново. Едно много красиво момиче е при нас, Мария Вълчева, модел. Доколкото знам, тя има договори за 16 месеца, ще снима в Япония, Корея, Дубай и Китай. И Турция. И Турция. И може да ни каже обаче за колисите на кое? На красотата и на тези модни подиуми какво се крие? Става? Какво става? Се крие ли? Истината е, че моделския бранш не е толкова лесен и не е толкова розов, колкото изглежда. Всички гледаме по новините и по каналите за мода, 24-часови партита, звезди, големите сепарете, бутилките за шампанско, абсолютно лъскавите рокли, червения килим. Но също действителността е коренно различна. Това да си модел не е толкова лесно. Не е примерно и както в България. Сутрин се става най-късно в 6 часа. Живеем минимум 6 момичета в един апартамент. Къде? В случая в Шанхай, където живеех аз. 6 момичета, една единствена баня. Седиш на опашка пред банята и чакаш. В студентските години. Реда за банята ще ходиш мръсен. Обаче пък ако идиш мръсен, негримиран, недоспаван, с синини, рошев, раздърпан, режат парите за ядене. Втори път по същия начин пак режат парите за ядене. И това също са най-розовото. Оттам се започва едно тръгване и ни раздаване на бележици, където изобщо не можеш да разбереш 5 дни, ти дават 5 различни бележки, ти не знаеш изобщо какво пише. Ероглифите, адресите. Повечето случаи, да, пътуваме с таксите, пътуваме сами. Примерно, аз когато бях в Шанхай, имаше само още едно момиче с кистенялък сад. Двете пътувахме заедно. А когато тя или аз имам работа, трябваше да пътувам отделно от нея. Тоест, фащам лището, имам някакви джобни пари в себе си, таксиметрови, нихал, което е добър ден. И някакво студио, и отиваш някъде, където всъщност не знаеш къде отиваш. Така, ако улучиш адреса и тъй като... Това пак ли в Шанхай? Да, и ако се улучи случайно адреса, се започва едно катерене, търсене на етаж, тъй като адреса е изцяло на китайски, няма английски. Много рядко се чуваш с... Не те ли придружава някой, няма ли? Не винаги. Предруженията се случват само когато е много голям кастинг и абсолютно всички модели ще се яват на него. Добре, някой опитва ли се, как да кажа, да не прозвучи грубо, да ви използва като момичета? Не. Така. Не. По другия начин. Което използват от нас е работата и силите ни. Имала съм кастинги в 4 часа сутринта до 4 часа другата сутрин. Има кастинги в неделя. Принципно неделя трябваше да бъде неработен ден. Както си седиш на столчето и ти извън и ти казваш, за 15 минути имате кастинг долу през градата, облекани, гримирани, няма закъснение. А какво това са кастинги, които вие се явявате, за да участвате в, например, определено ревю? Да, значи има кастинги за реклами, има кастинги за ревюта, има кастинги за списания, за снимки, за каталог. Парите, добри ли са? Парите са както си ги изработиш. В смисъл такъв. Примерно? Агенцията покрива абсолютно всякакви разходи, като се почне самолетния билет, джобните пари, апартамента, композитните карти. Другото, което покрива, това са такситата. И още 1000 дребни неща, които за всяко едно нещо имаш на черно на бяло. Тук ти е изписано колко ти се заплаща, колко ти се отнема, колко ти остава. И така, ние да имаме принципно 50% от изработените. Те 50% първата ти работа е минимум договорите по 2-3 месеца. Аз главно наблягам на 3-месечните договори, мога да говоря за тях. Ако договор е за 3 месеца, това означава, че аз имам едно 12, 13, 15 хиляди лева или евра, зависи от държавата, колко е по-евтина или колко е по-скъпа, която аз трябва да изплата. Това означава, че ако примерно ми е 12 хиляди лева разхода за 3 месеца, аз трябва да изкарам 24 хиляди лева, за да се покрия. Възможно ли е това? Първото ми пътуване просто беше моята гордост, тъй като успя да си покрия абсолютно всичките разходи. А това е много за първо пътуване. А в България как е? България е малко по-различно. Мисля, че в България се набляга главно на конкурсите за красота, които погубиха тази красота и тази изисканост и се превърнаха в един атракцион ежеседмичен в дискотеките. И всъщност не са виновни агенциите или хората, които организират, а момичетата, които толкова много ламтеят за слава, че се чудят вече къде да се качат. И толкова ли им е хубаво да влезнат в една дискотека и да се излезнат по бельо. Понякога това бельо говорим за много скъдно бельо. И просто да се въртат и да бъдат в очите на някой. Това ли е славата? За това има може би толкова много конкурси за красота. Абсолютно има всяка седмица конкурс за красота в България. Абсолютно всяка седмица, тъй като аз имам Фейсбук, който отварям 2 пъти седмицата, са ми покани по за 5-6 конкурса на седмица. Видях едно интервю, че казваш как се
нагласени някои конкурси и че за миски избират изпечени в солариум проскубани момичета. Това беше заглавие. Това беше, да. Да, разбира се, беше преносно, но е така. Навън, където и да било, различно от България. Черният тен, ако си млад, ако си негър, да, окей. Ако си мургав, окей. Но когато си влезнал в солариума и си останал малко повече от 10 минути, примерно 2-3-4 часа, за една седмица, то тогава вече се личи. И тези хора, те те определят като човек, който просто няма пари и ходи на къра да копае. Това за тях човека. Тоест връща се отново отношението към жената. Трябва да е с нежна, бяла естествена, кожа. с бяла кожа. Принципно, аз съм доста муркава и винаги са ме карали. Там се научих избелващите кремове, избелващите ексфолианти, избелващите... Процесът на запад, така да се каже, дори и на изток, където всъщност имаш договори и си работила много, обратен от този, който върви у нас. Трябва да сме много... У нас още не са свикнали всички да използват българските модели за реклами. Колко реклами виждаме български направени? Доста малко все още. Пазара ли е виновен, че е естествено по-малък от тези държави, където ти имаш, или самите агенции не успяват да използват красотата на момичетата? Не знам. Има толкова много модели, за които България не е чува, които са българки и работят навън толкова успешно, но все пак нямат желание да бляскат по ефтини изписания и вестници как се целуват или си извинения натискат с това означава ли, че в България няма професия модел и че в България момичетата, които работят това, всъщност не печелят парите си от това? От тази работа? Пари не се печелят. Пари в България не се печелят. Ако защо има толкова много модели в България тогава? Защо? Защото, разбира се, една агенция почва 200 лева за ходене, 400 лева за портфолио, 200 лева за не знам ти какво, сега ще си платиш пането, пътните. Не. Една агенция, когато иска да се занимава с един модел, тя го взима и го превръща в собствена собственост. Има едно схващане, че... грижи се за продукта, който предлага. Тъй като после той ще ваде пари от модела, който лансира. Извинявай. Нищо, мислех си за това вечното схващане, че тия момичета търсят чичко-паричко и това е. Да, има две разлики между моделите. Значи аз се чудих винаги, който да попита всяко едно второ, що годе красиво изглеждащо момиче. Нарича себе си модел, както ни подсказва в момента. Модел. Ама чакай, ти нямаше едно ревю, нямаше една снимка, портфолио, половината не са чували какво е това нещо. Без това нещо ти не си модел. Какво е това? Това също е портфолиото. Това е най-важното нещо, което имам до ден днешен в живота си. Това е твоето досие, така да се каже. Абсолютно. Това е твоята автобиография. Която, за съжаление... Може ли да покажем? Дайте. В момента е много малко, тъй като си го бях изгубила. И за моя радост си го намерих, но с по-малко кадри от нормалната. Тук една твоя колежка, Ванета Харизанова, беше в студиото преди 2 месеца. Бях отпуска тогава, спомням, че гледах по телевизията и тя каза, че всъщност в България има 1-2 модни агенции, които наистина работят това. Всички останали модни агенции са направени, за да могат да предлагат проститутки. Абсолютно. Абсолютно. Тоест те са създадени за това, момичетата отиват, правят със съзнанието точно това. Те не стоят най-вероятно по магистралите, но са... Не са виновни агенциите, виновни са момичета. Аз точно това исках да попитам. Кой повече иска да бъдат модел, да ходят навън, да имат определен брой пари? Тук няма да има който да ти дава пари. Тук вече ще има колко пари ти дава агенцията, дали изобщо ти покриваш някакви разходи, хващаш ли някаква работа, дали ще те върнат обратно, дали изобщо ще имаш работа за каквото и да било. В България да работиш или тия договори, след като ги имаш, не мислиш за... Не. В България единствената агенция, с която съм работила, е Expose Models. Освен Expose, друга агенция не желая да работи. Другите хора, с които работя, това са мои много добри приятели, фотографи. Много ги обичам, защото толкова много ми помогнаха през годината, в която за мен по-важно беше ученето, а да си попълня портфолиото. Кога заминаваш пак? Другата седмица. Благодаря много за това, че беше тук. Благодаря и за откровенността. Сега ще ви кажем довиждане до утре в 7.